Новини. Обзор на емисия Новини на медийна група Добруджа. Добър вечер, госпожи и господа. Кметът на Добрич Йордан Йорданов е имал среща с финансовият министър Владислав Горанов във връзка с корекцията, която плаща община Добрич заради депото в Стожер. Двамата близо час са дискутирали създалата се ситуация, а министър Горанов е поел ангажимент да проучи проблема, за да съдейства за неговото решаване. Общината търпи пробойни в бюджета си, които причиняват така наречените касови разриви заради удръжките по тази корекция, каза кметът. В тази връзка той припомни и неразплатените средства от страна на община Балчик за извозване отпадъците не само на Балчик, но и на Шабла и Каварна, които надвишават вече 1 милион лева. С моя колега господин Ангелов не сме стигнали до някакво конкретно споразумение. Сумата на бъбна вече е над милион с последните месеци. Друга страна, ние сме започнали стандартната процедура, която се изкарва изпълнителен лист, за да си приберем задълженията. Така че, може би в рамките на седмица, се надявам да си изкараме изпълнителен лист и да пристъпим към принудително събиране. Не е приятно в никакъв случай. Но в крайна сметка не може ние да страдаме, нашия град да страда, заради това, че някой друг не си плаща сметките. Давам пример, като имахме финансова корекция, имахме задължения към другите общини, по най-бързия начин си гласувахме кредит, т.е. общински съвет взе това решение и си изплатихме задълженията, които имахме към община Тервел и община Добричка. Не да чакаме една година, а по най-бързия начин. Дретата на Добрич отново са затлачени, но тяхното почистване е под въпрос, тъй като обществената поръчка за това се обжалва. Обяснението е на кмета на Добрич Йордан Йорданов по време на оперативката пред журналисти вчера. Поръчката на стойност 100 000 лева е била обявена в края на пролетта. Има избран изпълнител на тази поръчка, но другата фирма, участник в търга, не е съгласна с решението и го жали пред Комисията за защита на конкуренцията. Почистване на дерето през последните седмици е актуална тема. Знаем какво е състоянието на растителността по дерето. В края на пролетта бяхме пуснали една поръчка за почистване на дерето, което е на стойност 100 000 лева. Там има избран изпълнител. Даже доколкото така ме връщате назад и мога да ви кажа конкретни данни, това са две добрички фирми, които участват по съответната поръчка. Едната печели нормално, другата обаче, за съжаление, жали пред КЗК. Надявам се, тъй като казусът е доста ясен, доколкото и комисията ме запозна, е, че едната фирма е отстранена поради прозрачен плик. Така че те са подали жалба в КЗК и очакваме тяхното решение. Това е причината всъщност да се забави и самото почистване на дере. Но такова ще има, факт е. Може би тази седмица или другата очакваме решение на, т.е. на КЗК за свикване на заседание. Краткият дъжд днес, придружен от силен вятър, събори дърво по булевард Русия в Добрич и провокира катастрофа. В първите минути на бурята дървото е паднало в две дворни пространства и е скъсало електрическите кабели, разказва Иван Донев. Таман заваля дъжд и изтряска за един път, аз даже помислях, че грамотевица удари. Обаче не грамотевица, самия вятър го и събора. Паднало е върху кабели. И върху кабелите, таблото. И ток имаме. И за те се обадяме на 112, след един час додаха. Малко закъсняха. Ето на, гледай какво става. Чакай, че тук е всичко желязо. Всичко е желязо, тока не е изпрян. Ще не е прасен тока. Зато е най-страх. Чека, помисли, че жицата се скъса и там жица се скъса, помисли, че ток има. Изпря колата и другия отзад го удари. Гледахме дървото и по едно време гледам жицата паднала.
И пък човека отзад ние не го виждаме. Ние намалехме малко, той на удари, ние помислиш тока на удари. Стреснах се, дудахме, чак тук, тогава следахме, гледаме, изкривил се лапто, вика тока, изкриви всичко, колата. Че ни бяхме, че тема. Семинар за разясняване на маркетинговите туристически маршрути по стратегията за развитие на трансгранична икономика в полза на природното и културно наследство на Румъния и България се провежда в Добрич. Участниците са от туристически агенции и общините в региона. Целта на проекта е да се увеличат нощувките и обмена на туристи между двете страни. Това посочва лекторът Мариус Штефанучи. Бюджетът на проекта е 334 000 евро. Днес и утре в Добрич се разисква четвърти модул от проекта, реализиран от Търговско-промишлена палата Добрич и Констанца. Дейностите по проекта включват по-голяма информираност на двете страни и запознаване с обектите. Модулът de astăzi се реферă la tehnici de comunicare și negociere. Днешният модул и утре, който ще бъде разгледан, касаят основно техниките за комуникация във връзка с стратегията, която е разработена по проекта. Este al patrulea modul din cele 5, urmează modulul de comunicare și cu aplicare în marketing. Това всъщност е четвъртият модул, който е в самата стратегия. Той се отнася основно за комуникацията и е обърнат също и към маркетинг стратегиите, които трябва да бъдат използвани. Група ностру цинта се реферă la агенции економич, care doresc să dezvolte astfel de produse ale moștenirii culturale și naturale. Значи таргет групите, които касаят тези два модула, са туристическите агенции, които на практика имат пряко касателство с културното и природното наследство във всяка една от двете страни. С над 400 участници от страната и чужбина, 3 дни и 2 вечери, Зумба фестивал Алегрия 2017 в Балчик остава в историята. Фестивалът стана възможен с финансовата подкрепа на община Балчик, изтъкна ръководителят и главен организатор на фестивала Стоян Стоянов. Той е доволен от събитието, но все още не е направил пълна равносметка. На работна среща последния ден е обсъдено по-нататъчното развитие на този форум на движението, здравето и красотата. Лорета Бейтс от Съединените американски щати бе специалният гост тази година, който прекара 8 часа в България, а поста и в социалните мрежи е видян от над 40 000 души. Бейтс е зумба обучаваща специалист, който обучава инструктори по цял свят. Заедно с нея във фестивала участваха и лицензирани инструктори от България, Германия, Молдова, Украина, Мексико и Куба. За неуморният Стоян Стоянов предстои нова проява – зумба маратон в Добрич на 24 септември от 18 часа и 30 минути на площад Свобода. След Балчик ще има и голямо събитие тук в Добрич със съдействието на община град Добрич на 24 септември от 18.30 часа на площад Свобода. Този зумба маратон стана вече традиция. Колко години вече? Ами от 2012, когато имаше два зумба маратона, май месец и септември, вече всяка година го правим за празника на Добрич, което ще рече, че около 6-7 пъти вече на центъра ще се случат нещата. Също ще има гост-инструктори от други градове на страната, защото е хубаво хората да виждат различни инструктори. Всеки има собствен чар, собствено излъчване, по различен начин преподава. Всеки си има любимец, защото през годините аз винаги каня различни колеги, които не са посещавали, нали, нашия град, но има и такива, които... Нали, хората си ги харесват и понякога ги каня по 2-3 пъти, нали, имам предвид не само поведнъж на маратон. Времето утре ще бъде слънчево, а в следобедните часове с временни увеличения на облачността. На места ще превали слаб дъжд, ще духа доумерен северо-западен вятър. Минимална температура за Добрич 18 градуса, прогнозираната максимална 29.